Една новина от последните часове. Лидера на групировката Ислямска държава Абу Бакър ал-Багдади е бил убит. Източника е турския вестник Сабах. Ще видим дали това е така, защото тази подобни информации се появяват периодично. Очакваме ли изявление от Вашингтон или пък от Москва, знае ли човек. Иначе през седмицата Катар се оказа в арабска изолация. Координирани терористични нападения бяха извършени в Техеран. Петър Нанев се срещна с посланика на Иран в България, за да потърси коментар около тези две събития. За много анализатори историите, които световните медии разказват тази седмица и за Катар, и за атентатите в Иран, започват след посещението на Доналд Тръмп в Саудитска Арабия. Преди дни в Техеран избухна бомба. Нещо, което не се е случвало от революцията на Хумейни през 79-та. Като изключим убийствата на иранските ядрени учени, за които Ислямската република обвини службите на чужда държава, терорът в парламента и мавзолея на имам Хумейни крие много по-голям заряд от отзвука, който оттекна световните медии. В часовете след двете атаки, революционната гвардия на страната обвини Саудитска Арабия за кървавия акт. Фактът, че Ислямска държава пое отговорност за атентата, доказва, че Саудитска Арабия е участвала в бруталната атака. Иранският дипломат, ръководещ мисията на Техеран у нас, е далеч по-дипломатичен. Хасан Дотаги отхвърля цитираната от световните медии позиция на революционната гвардия. Нямаше обвинение от страна на нашата революционна гвардия. Даеш вече поеха отговорност за атентатите. Ние мислим, че онези, които осигуряват финансова и военна подкрепа за терористите, те трябва да отговарят. В редиците на Даеш присъстват хора от над 100 различни националности. Те имат оръжие за около 30 милиарда долара. Знаете ли кой финансира терора? Ние не можем да обвиним някого, но е сигурно, че Даеш има достатъчна финансова подкрепа, за да си осигурява толкова много оръжие. След терора в Техеран, външният министър на Иран, Джавад Зариф, нарече съболезнователното послание на Тръмп, цитирам, противно. Вижте каква позиция зае президента Тръмп във връзка с атентатите в Техеран. Той каза, че Иран подкрепя тероризма и затова е станал жертва на тероризъм. Нито един професионален дипломат не би изразил подобна позиция. Вижте, можем да поставим този въпрос така. Америка също е била жертва на много терористични атаки, като 11 септември, например. Дали по тази логика Америка е била държава, подкрепяща тероризма? Нашето недоверие към американското правителство можем да опишем като една много висока стена. През седмицата Саудитска Арабия, заедно с Обединените арабски емирства, Бахрейн, Египет и Либия, скъсаха дипломатически отношения с Катар. Емирството остана изолирано от съседите си, а Иран, заедно с Турция, подкрепи Доха. Ние не търсим изолация в нито една държава в региона. Ние дори не сме на мнението, че Саудитска Арабия трябва да е изолирана. Не искаме да прикрием ролята на Саудитска Арабия в региона. Вярно е, че имаме различия в мненията си с тях, но сме убедени, че регионалните различия трябва да се решава с разговори и сътрудничество.